Sağ olsunlar. Ha? 100 Ercan'dan. 100 de Foki'den, Ane'den 200. Sağ olsunlar, var olsunlar. Da. Tıkas nimki imametuk. Eyvallah. Tamam. Şimdi yanımda. Разбирасын, секунда. Ако може, Тошо, и гайдата, също да изводят един хубав кичек. Добре, само, защото го взимах. Секунда. А с какъв бе? А? Садба, който направи, Гилтен. Как го правиш? Ким? Тамам, там. Гилтен, Мемет и Гилтен. Мемет и Гилтен, Боярсон. Mehmet ve Gülten buyursun. Sevgi koçların. Sevgi koçların. Bir de Gülten. Ablam gelsin. Sekunda. Sajilam. Okey. Sto, dvesta, trista, četiristotin, petstotin. Райко, Райко дам, ве анесин ден, 500 евро за рожденника. Райко да 200 евро, меме да гая, дарява. Гелемедлер, ще ги извините. Ким шинди? Sevgin Koça 200 euro za vas od Rajko. Da. Da. Това какво е? Окей, 150 евро за теб. Също не можаха да присъстват. Райкове, а не си. Слава вам, Варум, така добре ли е камера? Бира и на вас, епсине. Малко да разширим. Малко да разширим. Малко да разширим. Игра са село. Мечо и неговата съпруга Айленден. 150 евро даряват Мечо и неговата съпруга Айлен. Сао Сундар, Варо Сундар. Продължаваме за тях. Sağ olun, var olun. Tıka, şimdi. Sevgin Aliçkutu. 100, 200, 300, 300 euro i jedin ključek od Tošu i Kajdata. Kajdata. Thank you.
sağ olsunlar, var olsunlar. Gürhan, Gürhan, Popo, darava 200 euro. Darava 200 euro. Sağ olsunlar, var olsunlar. Eyvallah. Абсолютно. Винаги. Секунда. Секунда. Имам от тая страна хора. Добре. Ергенал Агам. Ергенал Агам. €200 от килото. А, не си ден. Сало съм, варал съм. 100 евро дарява Ергенал. И един хубав кичек за тях. Belli bir sıra tutalım. Malko da otvorim çok kalabalık. Kamera çekemeyir bizi. Açalım biraz. Gülten Belgia. Evet bitti. Ne kaldı? Ah. Yardım. Meço. 150 euro. Dayala. Taka. И 150 евро даряват на бати Ахмед Червенко. Чинди. Това е за мен. Сао. 10 точки за оркестъра. Стъпката. Стъпката. Специално за Пейнир Мечо. И неговите приятели. Една пара, бъдам се сега.
ja čarmaj zbraz. Malko da otvorim samo. Što tu kamerata se zatrudnjava da snima? A? Sekunda Samir, ti samo da ga snimat. Evo, благодарим. Ама емо, не ем да снимам. Симбил, Векелчо Орхандан. Икиз евро. Икиз евро. Икиз. Икиз евро, Самир Денде, сао сум, варо сум. Gülşen ve Fevzi'den 200 euro en aparıç kızımın. Sağ ol Samir kardeşim. Renginden de 200. de Şenol Asiye'den. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yorgo ve Ayşe'den. Kara Ayşe 250 euro. Gundi, 100 euro. Gundi, darjava 100 euro. I moj prijatel Ertun, darjava 150 euro. Sao sam dar, varo sam dar, epsi. Edin kardaraški kiček. Čekaj samo da se vključi Arif. Arif je Anesin den, šope, 150 točki. Ena parička za mene. Sağ ol kardeşim. Tıka. Gelin bu yana gelin. Gelin bu yana, orası boş kaldı. Gidin geri doğru. Güzel bir alay yapalım. Sağ olun, var olun. Bizi yalnız bırakmadığınız için. Hikmet'ten 100. Hikmet Kirço. Da, takaj pravilno. 200. 300 euro. Darjava. I za njegov jedin kiček Kotelski. Отдавна. 10 евро за... 10 точки за оркестъра.
И дарява 100 евро Салсон Варлсон. Хайде един бързки чек. Секунда само, секунда. Шукрет. Шукрет Агадан. И кюз евро. Карга си камера. 200 евро Салсон Варлсон. Добрич, бързки чек. 30 секунди, Добрич. Емил Маринов, видео секунда само. 100 евро дарява. Да е жив и здрав. Тавики, тавики. Жан, Жан, пале Жан. Пале. Жан Коригадорите. 5 точки за мене. А че му къде? Ай, лакия. Всеки си има тук така дарява на неговата внучка, на батя Амет на внучката. Благодарим. Салам варал. Айде на гам буйрсун. Семейно! Семейно! Айде! Canımın içi yavrum, canımın içi uzanır. Çoktan
olsun, var olsun Reyhan Agam ve oğulları. Bıdete живи и здрави. Страхотни сте. Супер сте. Така, продължаваме с Бате Айдън. Да. А? Бате Айдън е тук. Вуйчо! О, Вуйчос! 100! 200! 300! А че букър? 400! 500! 600! 700! 800! 900! 1000 евро! 1100! 1200! 1300! 1400! 1500! Това е! 1500 евро! Айде на гамдан! Културен човек! Това е положението. Кичека за тях! Devam ederiz damadıyla Aydın Hanım. Drugutu Aydın. Drugutu Aydın 100, 200, 300, 400, 500 euro i 600 euro. Darava Aydın ise meysto sağ olsunlar, var olsunlar. Foto i küçeke продолжава. Айдън, благодарим и на оркестъра. Ачобука. Ачобука. Назгил. Имерел. Даряват 200, 300, 400, 500, 600 евро. Саосунар, варосунар. Едно кичек. Тактично, тактично. Тактика, тактика. Асан Агам и фамилия. Бате Асан. Секунда. Секунда. Аз ще изчакам. Готови ли сме? Така. 10 точки музика. 20 точки за водещия. 20 за камерата. Така. 200, 400, 500 от тебе. Бате Асан дарява 500 евро. Слава съм, варал съм. 200 евро дарява Гюрсел.
200 евро дарява Сухрет. И кака гилтен Белгия. Нека заповяда. Добре. Обижавам корига добро. Омортак рекард. Абе сукер данаския. Абе ачо, ачо дука. Ама ачо. Мануш кака, а? Кардам. Кардам и така нататък. Ари кайч. Жан? Да, много се извинявам. Тук, които сте, тая един ред, всички ги вземай, направи на всички един кичек. Айде! Точно така се разбрахме. Секунда. Да, абсолютно. Сали кечето. 200 евро дарява. Да, да, да. Виждам, да. Ачо Жан Коригадору. Амла. Амла. Ачо Бука, 200 евро дарява човека. Абе, Ачо. Сумаги сега. Бариш Малчо. 150 евро. Ей, лава. А, 200 му си? 200 евро, Бариш Мачо. Гюнай, Черкезов Омортак, 200 евро. Виж какво става тука. Самет, моя приятел. Камера. Кесман, 150 евро. А, Сезго Бой, Лидо Оригинал, 200 евро. А? Кочларын Севгинден, 200 евро. Байдинден, Айдин Агам, 150. Хасан, Губата, 100, 200. 300. 400. 500 евро, Хасан Хубата и фамилия. Сао Сунар, Варо Сунар. Така. Бейхан, друг мой приятел. Бейхан Хубата. Илхан Дикесман. 150 евро, Бейхан. Хубата дарява. Мечо. А, Али, Джамайката, дарява 200 евро. Мечодан, Сузиден, Вайлесинден, 200 евро. Саосунар, Варосунар. Тук, не знам, обзаведени ли са. Мечове. А, Мечове, Ресмишкадан. 200 евро. Метин Везинка, 100 евро. Пардон, и 100 евро, Метин Везинка. Еве, Аличо Дръм е назмещен. Да, и 100 евро. Сао Сунар, Варо Сунар, една паричка за мен. 5 точки за викача.
гласуващите Саалом Варолом, Епенис, Росен Савков, Бекчет е при мен 100, 200, 300, 400 евро от бате Бекчет. Саалом Варолсон. Кака Гилтен, Белгия, 100, 200, 300, 400 евро дарява. Сао Суварол съм, 10 точки за мен, благодаря. 10 точки музика. Гайдата да дойде да... Да. Ергенал, Бергил, дарява 300 евро. Сао Сунар, Варил Сунар. Бехтин, Весо Занадан, 20 евро. Сао Сунар, Варил Сунар. Мемет, наш много скъп приятел, 200 евро. Кичуни Бивни Олбери. Бабили Ден, 20 евро. Сао Сунар, Варил Сунар. Окей. Благодарим на даряващите. Продължаваме нататък. Амет ве Айтен, 400 евро. Сао Сунар, Варо Сунар. 200 евро ве Селден. Крал Дин Салону. Дарява 200 евро. Сао Сунар, Варо Сунар. Така. Един кешек за бати Амет и фамилия. Алекс. Бутик Алекс. Една паричка за мен. Благодарим. 150 евро Катя и Синан даряват. Сао Сунар, Варал Сунар. 10 точки за мен. Благодаря. Благодаря. Така, какво да бъде? Или ще идва още ли? Гайдата да заповяда. Thank you.
Благодарим на Синан и Катя. Живи и здраве да сте. Страхотни. Бати Мемет и Гилтен даряват 100, 200, 300, 400 евро. Сао Сунар, Варо Сунар. Още дълги години. Дидо Гялси. Агасындан Ферди. Сау олсунлар, вар олсунлар. Така. Бате Севжет 100 евро дарява на бате Амет. 5 точки за Викача, 5 точки за асистентката. 10 точки за Джерната и Кайта. Мурташка гайда, оригинално. Айде, Душко! Шоу! Имаме гости. Самет е тук. Тамам. Мектуп язды. Вече WhatsApp имаме, почти няма. Самет! Тен! Почта же. Самет Вегенештен! 200 евро! Thank you.
благодарим на Самет и неговата половинка. Сао Сунар, Варал Сунар. Живи и здрави, брат ми. Така, продължаваме нататък. При мен не заповядат желаящите да дарят своя подарък на рожденника. Беливели Селимден и Крис Евро. Сао Сун, Варал Сун. Осора камера да вар, касетки, това, това. Черната гайда да заповяда. Хайде, Колю. Благодарим на танцуващите Салом, Варолом. Така. Заповядай, приятелю. Ед. Дарява Зихни Попово и фамилия Сао Сунар, Варал Сунар. Айде! Благодарим, Салом, Варол. Само нещо искам да кажа за последно. Повече няма да взема микрофона. Значи много хора съм писал по WhatsApp. Покане съм пратил. На месенджер. На много хора съм пратил. Но никой не стига да WhatsApp-а и месенджера. Ама някой някога хупсува, ще го види и във WhatsApp, ще го види и във месенджер. А поканите, които съм пратил, не са ги видели. На много хора съм пратил абсолютно, абсолютно, абсолютно. За една вечер съм пратил 800 покани по Фейсбук и по Месенджер. Така, продължаваме нататък. Омуртак Рекърдс. Абе, оставете ме, намира 4 часа стана вече. Играйте само. Един я вика спира и другия почва и... Айде, ходите. Не се занимавайте с мен и сега с даряването гледайте. Ама малки ходи, сега са тук една. Девна, мана, джаница. С него е брачета, аз съм музикант. Очки ходи, сега с манги, бати. Бала, хас ме, хурден те хас. Жи манги ме, хурден манги ка, ходи сега са тук. Не се сърди. Джанес ман. Ай, Джанес ман. Исо Джанес ман на Джанес ман. Джанес ман на Джанес ман. Само скам.
Daj muzika na Boškoto. E me mo anka ti kereš deki idoz me. Te haras akana te keras. E shukar. Te keraules krishtava, te keraules. E be. E tu si an khojas be. Zash tu kereš akana ma angena pri na se khojas. Daj muzika. Boško. Bolet se Boško. Dobre. O, dune. Hadi bate Boško. Hadi Boško. Hadi. И неговата фамилия дарява 200 евро в Буарана. Сао Сунар, Варо Сунар. Продължаваме. Айде, Душко! Собърбарицо! Мендерес, Бошко, дарява 300 евро. Симбат Бахар. Дарявот 100 евро. Само сумар, мало сумар, давай.
Благодарим на голямата фамилия за Осунар, Варо Осунар. Така. Има ли някой Киродрумс, който иска да дари подаръка си? Бати Амет, Зайо Карс. Добре дошъл. €150 дарява Мексун. Къде га си камера? Ела. €250 дарява Батей Рол. Сол Сумарол. 3000 километра. Есо. Дай го, какво става? Какво става, ако? Какви проблеми има там? Кон 300. €300 дарява Зайо и фамилия. Неговото семейство, Сол Сумар. 100 дарява Зафер. И €100 дарява Асан, неговия брат. Много силен наш човек. Аре, Денис! Давай, поръчка! Казвай, какво свириме? Аре, Тоши! Супер, фамилия. Така, най-вероятно всеки е дарил своя подарък. Ако има някой, който е останал, нека да заповяда при мене. Ще изчакам 30 секунди. А ако ли не, ви оставям в ръцете на оркестъра да заповядате всички на дансинга, да се позабавляваме още всички заедно. Благодаря ви, че не ни оставихте сами тази вечер, че бяхте с нас. Бяхте страхотни. Бяхте уникални. И ви пожелавам до нови срещи. И сега след малко ще говоря Бате Амет Червенко. Така, ето. Обръщам се към камерата, понеже утре сутринта тази камера ще бъде във Фейсбука. Тъй като много хора ги няма тука, един друг си кажете вече на други лица.